Продължаваме с разговор. Ексклузивен с Ивет Лалова на Валерия Видева. Няма зима, която да трае вечно. Няма и пролет, която да пропусне реда си. Така след 2 месеца на социална изолация и тренировки, адаптирани към извънредното положение, звездата ни в спринта Ивет Лалова се завърна на пистата. Усещането е прекрасно. Аз тренирам по-голямата част от годината навън и дори през последните месеци, през тези трудности, нямаше как да не съм, когато можех, разбира се, някъде навън, по горите, по планините, по пътечките. Но усещането си обратно на пистата е невероятно. Харесвам много този стадион. Има прекрасна гледка към Витоша. Зелено е, топло е, спокойно е. Наистина е невероятно. Все едно съм отново вкъщи. Ивет научава новината за въвеждането на извънредно положение в България, когато е на лагер в Тенерифе. Тя веднага взема решение да се прибере от дома в София, а не в Риети, Италия, където живее и води подготовката си. Когато пристигнах от Тенерифе, когато прекъснах своя лагер, за да се върна тук след извънредното положение, в момента, в който беше въведено, за мен беше доста страшно. Бях под карантина и наистина ми беше наложено за известно време да спра. Обаче се организирахме с една пътечка в къщи. След това започнах надалече някъде да търся, разбира се, където можеше да се тренира, където можех да бягам. За мен беше много важно да не губя този обем на работа, капацитета на дишане. Знаеш, че в бягането всички тези неща са много важни. И сега се опитваме да наваксваме. Надявам се, че успях с много работа и много трудности да сведа до минимум тази загуба. Благодарение на Симоне, който освен мой съпруг в случая беше и 101% треньор, Роберто Бономи изпращаше програмата от Италия, но каза: адаптирайте се наистина и се опитвайте да правите това, което можете. В един момент въпросът беше просто да се движим. Винаги си повтарям и винаги се опитвам да оценявам малките неща, защото без тях не може и те са тези, които някой път обръщат всичко. Но сега още повече се научих за това нещо. От декември месец още съм тук с един куфар дрехи. Дори факта, че нямам целия си арсенал от дрехи, гардероб, всичките си неща, ме накара да погледна много различно и върху това нещо и всъщност да разбера, че имаме нужда от много по-малко. Трудностите през изминалите 2 месеца са били много, но тя избира усмивката да не напусне лицето ѝ и да преодолее поредното препятствие. Аз го приех като едно предизвикателство. Поредното предизвикателство, поредната трудност, през която трябва да премина. Имала съм много такива, разбира се, този случай е много различен. Но това, което усетих, беше едно обединение на хората. Всички в целия свят, всички спортисти, всички атлети, всички хора, всички граждани бяхме поставени при еднакви условия и видях, че много хора преминаха доста по-трудно през това нещо. Затова смятам, че сега е много важно да си помагаме, да се мотивираме и да си вдъхваме сили да продължим напред. Семейството на нейния съпруг Симоне е в Милано. Страхът в хората е това, което Ивет определя като най-тежкото последствие от кризата с коронавируса за Италия. Ситуацията е, може би, както беше тук преди 2-3 седмици. Те вървят малко по-назад, съответно заради пораженията, които имаха от този вирус. Разбира се, от разстояние не можем да усетим на 100% атмосферата, но това, което ме притеснява най-много е, че хората са изплашени. Хората са много стресирани, много изплашени, не могат да се върнат нормално към техния си живот, наистина не знаят какво се случва. Тази масова психоза смятам, че беше наистина най-тежкото нещо и там го изживяха много по-силно от нас, много, много по-истински. Италия е силна, надявам се наистина, че се оправят, но се радвам, че през цялото това време ние бяхме тук. Предпочетохме да бъдем тук и това беше правилният избор. Двамата с Симоне планират да се завърнат в своя дом в Риети, когато това стане възможно.
Надявам се да успеем да се върнем скоро там, тъй като Роберто Бономи, който е една така много важна част от нашия тим, е именно в Риети. Затова се надявам до няколко седмици, когато облегчат малко мерките, тъй като не ми се кара втора карантина. Една изкарах заради това, че се прибрахме от Тенерифе. Сега се надявам наистина да въведат бързи тестове или някаква възможност, която човек, доказвайки, че е здрав, да може да продължи да върши работата си. Тъй като за мен не е просто да се пребера, да си почивам, а аз искам да продължа да върша работата си, да тренирам прекрасно. Мечтата на най-бързата бяла жена за участие на пета олимпиада беше отложена с една година. Заради пандемията от COVID-19 бе взето безпрецедентното решение игрите в Токио да бъдат насрочени за 2021. Лаова не позволява това да я разколебае и за миг. Тя има покрити нормативи в спринта на 100 и 200 метра и нови върхове за покоряване. Опитвам се и към това решение да подхождам философски, да гледам на него като един добър избор, като едно решение, което трябва да предпази изключително много хора. На първо място всички спортисти, треньори, организатори. В момента мисля, че на всички ни е много трудно да си представим нещо толкова мащабно като олимпиада. Знаеш за колко много хора става въпрос. Олимпийското село е изпълнено с спортисти, които щъкат навсякъде. Трудно би било дори да се въведат някакви мерки в такъв смисъл. Затова в момента, в който излезе новината, аз разбрах, че това, което се случва в целия свят, е доста по-сериозно и ще има доста по-големи поражения върху всички ни, върху работата на всички нас. Но пък от друга страна ми дава една огромна мотивация, защото това означава, че аз ще имам още една година спорт, още една година ще имам възможност да се подготвя. И защо не това да е една още по-добра подготовка и още по-добро класиране на олимпиадата? Европейската шампионка в спринта на 100 метра от 2012 вярва, че настоящата ситуация ще направи игрите в Токио до година много по-специални. И макар плановете на хиляди спортисти по света да бяха променени, това може да се окаже предпоставка за по-зрелищна надпревара. Ще видим още по-силни резултати, защото този глад, който ще остане в нас, тази нереализация през 2020 година, без олимпийски игри, без европейско първенство, без голяма част от сезона, смятам, че това именно ще ни бута напред и може би ще доведе след себе си още по-силни резултати на олимпиадата. Но със сигурност провеждането на олимпийските игри ще бъде нещо още по-силно и стойностно от всякога. Това, върху което работи и това, което се старая, е да бъда най-добрата версия на себе си, именно там. Така че, може би това е моята движеща сила в момента. Че ето имам още една година, още една възможност да направя всичко това, което не съм успяла по една или друга причина да направя. Сега ще го направя и дай Боже резултата да бъде наистина прекрасен. Сега тя няма търпение отново да чуе стартовия сигнал на пистолета и да усети неповторимата тръпка от състезанията. Излезе един проекто-календар на световната атлетика, който е доста оптимистичен, с немалко състезания през септември, август-септември и октомври. Надявам се това да се случи и именно това е моята цел. През последните, нека кажем, седмици, когато вече тренировките започваха малко повече да приличат на нормалните тренировки, които трябва да провеждам, ние решихме да продължим тази стратегия и този план, че тази година ще има сезон. Не за друго, защото за мен е много важно. Аз съм в прекрасна форма. Чувствам се много добре, наистина. Свърших много добра работа през целия зимен период. Започнах да тренирам още през ноември месец и не искам да губя всичко това. Надявам се на което и да е състезание да бъда в добра форма и да покажа добри резултати. Това само би ми помогнало. Близо две десетилетия Лаова е сред най-добрите спринтьорки в света. Според нея тайна съставка за това спортно дълголетие няма. Но има едно задължително условие – да се отдадеш на магията на леката атлетика изцяло. Открих как да обичам всеки ден това, което правя. Имам предвид и трудностите. Много е трудно да заобичаш трудната част, защото успехите, бързите бягания, хубавите резултати, те са лесни и с тях се свиква много бързо.
Трудно е да заобичаш болката, да заобичаш лишенията, да заобичаш това ежедневие, което е едно и също, едно и също и не предразполага към нищо по-различно. Но аз го обичам и се научих да се забавлявам и смятам, че това е ключа да искам да продължавам да бъда на писата. Обожавам това, което правя. И в тази промяна ключова роля изиграва Симоне. Когато го срещнах, аз идвах от една малко по-различна система тук, че атлетите трябва да бъдат доста по-изолирани, че трябва да бъдеш по-ограничен. Когато отидох и започнах да тренирам в неговата група, с неговите партньори, видях много по-различна атмосфера. И учудващото беше, че атмосфера на веселба може да се намери на много места, но те имаха и силни резултати на стезание. На 18 май и вече ще отпразнува своя 36-ти рожден ден. Заобиколена от своето семейство, обичана и мотивирана. Ще посрещне всичко, което предстои, отново с чаровна усмивка. А едно е сигурно – Лаова не е готова да пресече финалната линия. Не съм сигурна дали края ще бъде след Токио. Сега пак го казвам, не мога да вървя напред по един път, давайки толкова много усилия, влагайки толкова много обич и енергия към края. Напротив, аз отивам към един триумф, към нещо голямо, към нещо прекрасно и искам да го изживея пълноценно.